заявяваме неговото чувство за историческа отговорност, най-вече, и държавност. Може би не случайно носи прабългарското име Боян, вероятно е потомък на прабългарски богатури, хора с едно изключително чувство за отговорност към държавата България. И благодарение на такива мъже България просъществува до ден днешен в най-оспорваното място на европейския континент, най-оспорваното през вековете.